Здравейте! Благодаря ви за подкрепата, за това, че сте купили нашата кутия с занаяти. Днес ще ви покажа как да направите вашия съд с техниката шнурова керамика. Сега съм намачкала добре глината с помощта на вода и искам да започнем с нашата основа. Глината е естествен материал, който е изключително полезен, както за деца, така и за възрастни. При малките дечица много помага за развиването на финната моторика, търпението, креативността и окото към детайла. При нас, възрастните, помага при натоварването ни ежедневие, да ни разтовари, да отпуснем, да релаксираме, да се откъснем от ежедневните задачи. С този инструмент започвам да заглаждам основата, за да я изравня. След като съм готова, ще използвам чаша, за да си направя кръг, който да е идеално равен, за да изглежда добре моята основа. Добре е да не е много дебело, за да не се напука. По време на работа глината също може да се напука или докато я мачкате, тогава слагате вода. Докато тя не изсъхне, можете да я моделирате както пожелаете. Аз съм подготвила едно шнурче, сега ще ви покажа как може да си направите. Всички са направили в час по-трудно. Когато слепвате шнурчетата към вашата основа, задължително ги мокрете и леко ги притискайте, за да може да няма въздух. Когато работите и е нещо по-голямо и не успявате да свършите веднага, намокрете един парцал, да е леко влажен, покрийте това, което сте направили, покрийте и глината и отгоре с найлони на двете места, за да остане годна за работа. Тази техника, която ще ви покажа, е позната по нашите земи още от неолита. Изключително приятна, няма нужда от нищо специално. Според мен всеки може да се справи. Филцът е, за да ви помага да въртите от всякъде, да можете да пренесете самия съд, докато не изсъхне. Самата глина е подходяща за изпичане в професионална пещ, която, за да стане както трябва самата глина, са им необходими над 1000 градуса. Но идеята на кутията е всеки един от нас в домашни условия да се докосне до магията на глината. Да види как се работи, да усети, да направи нещо със своите ръце. Сега, когато почне така да се чупи, означава, че е суха. Затова можете да я хванете и отново да я намачкате. Аз тук съм подготвила съд преди малко и той е мокър. Ще ви покажа какво ще можете да направите с него. А сега ще ви покажа как можете да започнете. Правиме шнурчета, така че да са достатъчно дълги, за да можете да направите един цял кръг. Но дори да не успеете, аз ще ви покажа какво можете да направите. Отново с помощта на вода си правите слепване. Ето сега това шнурче е готово. Аз искам да си загладя с основата, защото виждам, че леко се е напукала. Много така ще го оформя, за да ми е равно. Това може да се случи след като направите шнурчетата. Можете с помощта на друг от инструментите просто да загладите, надраскате. Така. Когато започвате, по самия кръг слагате вода. Можете и да драскате с някои от инструментите.
за по-добър контакт. Важно е да притиснете. Колкото повече шнурчето е навън, толкова по-отваряте съда, колкото повече го стеснявате, той става по-тесен. Така че може в началото да върви широко, след това да се стеснява. Ето тук, както е. Ето тук, например, откъснах по-рано, отколкото беше нужно, но това е толкова лесно поправимо. Мокрите и слагате глина. И ако трябва, слагате още глина. Така, когато сме сложили първото шнурче, е важно да го споиме. Даже ще използвам това, което стана по ръцете. Може с гладката, може с острата. Е важно да се свържи с основата, за да не стане така, че когато дигнете съда, дъното да падне. Затова е добре и самата основа да не е много дебела. Важното е да правите това, което ви идва. Дори да не се получи, винаги можете да започнете от начало. А всъщност, кой казва, че не се е получил? Може това да сте искали да направите. Ето така, заравних го. И сега ще сложа следващото. И искам да ви покажа на вече готово съдче, което е направено малко преди видеото и е все още мокро. Как може да си изрежете различни фигурки. Ето тук, например, се отвори. Това е абсолютно нормално. Слагате вода и заглаждате. Ако видите, че се напуква съда някъде, отново с вода и глина, където се налага, ако се отвори голяма пукнатина, замазвате. Колкото повече съдове направите, толкова по-добри ще ставате от това да не се напуква или да не се отваря. Ето така. Можете да изравнявате. Може да си оставите шнурчетата, а можете и да ги заглаждате. Ето, например, тук. Аз ще ви покажа как може да загладите. Ще го пренеса. Може да си го загладите. Като гладите, притискате шнурчетата да не се отделят. Ето така. Аз съм направила дупчици, защото все пак мисля да сложа свещ. Стават доста лесно, когато глината е мокра. Просто хващате и си изрязвате. Ето така. Можете да правите и охлювчета, които да слагате отгоре, както аз съм ги сложила. Много е важно, като ги сложите, да ги оплътните след това с още шнурчета, защото така, ако останат, когато изсъхнат, ще се счупят. И при най-лекия удар ще... Ето, например, сега тук си направих една малка дупчица. Изключително приятно, терапевтично, успокояващо и вдъхновяващо. Ето тук отново ще направя една дупка, за да е пропускливо на светлина. Вода и ръце. Това и трябва на глината. Желание, търпение и въображение. Пожелавам ви да се насладите на целия процес и много ще ни бъде полезно, ако ни покажете това, което сте направили. Ето. Благодаря ви и ще ви очаквам с вашите произведения.